Познайте какво. Здравейте хора, аз съм вас днеска. Знаете какво ще направим. Днеска ще отворим Клан Батъл Чест. О, да донейтна. Добре. Донейт. Въй, това ми даде 500. И да. Първо да отворим тези честове. Така, готов съм. Олеле. О, бой! Зап! Уич. Хора, падна ми се зап. А така мога да донейтна. Колко умно. Колко умно. А къде е запа? Не го видях. Ето го запа. Уау, хора! Падна ми се! Комион карта. Некоя си, не знам. Той също е комион, така че ще я преместа. И да, нека да започваме битката. Само да се сложа камак на телефона. И да започваме. Хора, искам да ми се падне огледалото, направо нямам търпение. Своя луна ма пита къде живея. Извиня се, Луна, после ще ти направя след като приключи клипа. Зап. Сериозно. Вау, той има зап. Чакай, че нищо не виждам. Ах, ти къде ли?
победи! Bitch, get up the way, bitch, get up the way. Сериозно, там ли пущите? Чакай, тук ли пущите? Блокирате и зап. Тук да пущим рейд. Фак, къде го пущих? Оу! А, така бе! Умрете за бода, бе! Вие сте... Не знам какво му е забавното, че ще загуби... What the fuck, това направо взе живота на този уч. Fuckers! Nope. Приготвя съм се за... Сега ще го спукам от бой! Удри! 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 Не! На колко малко стана! Фак ю, вземи кулата. Сега ще му взема неговата. Yes! Yes, хора! Yes! Yes! Умрете! Умрете! О, Golden Chest! Golden Chest помага. Само да кажа. Хора, както виждате... от кога не... What the fuck? Събрах 6000! Въй! What? Всичко ли ми е така? Fuck! За нищо няма да те апгрейдна във Валкирио. Ти колко имаш? 1064, взима по 165. Не ми стигате толкова. Ох. Не, ще направим още една игричка и ще отворим този чест. Хора, не мога да повярвам. За първ път отварям Clan Battle Chest. Сериозно? Ти сериозно? Дай, спри поизънче! Стига само да няма скелета на армии, защото ще се побърка. О, имам запче! За какво ми са тези скелета на армии? Тук си пускам запа. Дай ми се да се защитя куп. А така, умрете!
дето съм нема. Ох, супер. Не, супер. Не трябва да се предавам. Ти са нема, не знам какво да пуща. Зад. Тес. Скелета на армия. Как го пребих мама? Yes! Малека и прибих скелета на армии. Ако нямах запа, до сега да съм му прибили. Yes! Това беше капака на телефона. О, не искам да играм още една битка. Добре. Добре де! Много искам да ви се падне епик карта за огледалото. Бъди ги! Бъди ги! То 7 левел. Хора, набързо правим последна битка или май... Факт, той има огледал. Thanks, брат. Хора, това беше много бърза игра. Хора, готови сме с нашия чест. Окей. Wizard! Holy shit! Holy shit! Wizard! Yes! Yes! Wizard! Yes! Holy moly shit! О, бой! Къде да го преместа? Ето тука. Fireball! Fireball! Yes! Wizard! Yes! 2 карти! И то наведнъж на един клип отново! Пак ми се случва! Yes! О, бой! Мите хора, това беше всичко от този клип. Надявам се ви е харесал. Ако така харесате, не забравяйте да оставите един коментар. Благодаря, че гледахте. Ще се на следващия клип. Бай!